Има една конфузна ситуация, при която възлагането на допълнителни задачи от менеджерите бил посрещан от хората с питане за това какво ще бъде допълнителното възнаграждение за тях. И това при положение, че не се увеличава работното време, не се изискват извънредни часове, просто се изисква по-здравословно уплътняване на работното време. Вместо да се влиза в излишни дебати и спорове, най-лесното решение в този случай е да се направи аудит на работното време. Представете си следната ситуация, която всъщност не е никак трудно да се представите, защото съществува на много места. И тя е следната. А хората в екипа ви са натварени 70% от времето си, 70, 80 или 60, 70, но в същото време получават 100% от заплатите си. Каква е логиката да изискват допълнително възнаграждение за допълнителни задачи в рамките на оставащите 30% време? Тоест те стоят без някаква натовареност, с телефоните, с Фейсбука или с цигарите на балкона, навън, с пушейки и така нататък. Имат 20-30% неизползвано време, в момент в който трябва да свършат нещо, което е извън обичайните им задачи, но все пак е, нали, нещо, което могат да свършат, имат знанията, компетенцията. Може би не е толкова мотивацията, но със сигурност могат да се справят с нещо. Изисква, нали, появяват се тези изискванията. Въпросът беше, каква има ли въобще логика, когато човек е на 70% натоварен, да иска допълнително възнаграждение за уплътняването на останалите 30%, и естествено няма такава логика. С други думи, допълнителното възнаграждение за допълнителна работа, което е под нормалното натоварване, на мен ми звучи абсолютно неоснователно и дори вредно, понеже изкуствено увеличава себестойността на това, което се създава. И ниското оползотворяване на работното време не остава за дълго време незабелязано. Или от по-големите менеджери вътре в компанията, или, което е малко по-болезнено, директно от самия пазар.